Дами и господа, този поздрав е лично и категорично направен за тримата братя шампиони Ерик, Лазар и Мики и техния баща Пеци Берлинския. Вали гърми на Ерик шампиона, всичко му върви. За най-големия Ерик шампиона. Хайде, брат ми Ерик, Пабаро, Анди, Германия. Ауди A8 450 коня са вела. Яша бе Ерик шампиона от Германия. О, Ерик шампиона си боса на Германия. Всяка майка Ерик шампиона не ражда, той е вълк единак. И си ман будбари фамилия, капа бара тумен. Душман, душман, те пайровен. Душман, душман, капа бара в тумаре кера. Вали гърми на Ерик шампиона, пак му върви. върви в Германия, той е човека, канадикен ту. О, Ерик шампиона. Ауди A8 450 коня са душманен тудикен. О, Ерик шампиона, най-големия, о, най-баро Андо Германия. Ерик шампиона си е постигнал всичко. Има жена, къща, палат И най-красивите деца. И за 450 коня Ауди A8. И за тримата братя и най-мощното Ауди от Германия. И за децата на Берлинската стена най-силния баща Пеци Берлинския. Ерик, Лазар и Мики. Тримата братя непобедимите. Нащите мирен е прале буци диле. Душман, душман, Капа барен тумаре кера. вали гърми на Ерик шампиона, пак му върви. О, Ерик шампиона беше унен с това керел душман. Нашти пера веслен, Ерик шампиона си машина о да си легендата на Германия. О баре Думуку, о баре Вилеско. Ерик шампиона от Германия. И за най-бързо Ауди A8, елате ми на старта с най-мощното Ауди A8. И за Ерик наш тимарен ле, ко Ауди си бот силно, 450 коня, яша бе машини. И за Лазар, малкия принц, сина на Ерик. Вали гърми на Ерик шампиона,